Нака Обир в Кат Благоев град. Неизвестни са задигнали каса с пари от банковото помещение. Кражбата е станала тази нощ, а пашите проникнали в сградата на Кат, където се намира и банковия клон. Изкъртили металната каса и влачили с метри. Захвърлили чувала, в който са пренасели тежката каса и избягали. По неофициална информация, задигнатата сума е около 15 000 лева. Тази сутрин районът беше отцепен. Само на няколко метри от сградата на Кат се намира и второ районно управление.